son éducation, Човекът поради неговото de възпитание, ses illusions et de son ignorance, неговите илюзии и невежество, a l'impression qu'il est séparé du monde extérieur има впечатлението, че е отделен от външния свят et des autres. и от другите хора. En réalité, В действителност, il y a toujours un lien. винаги има връзка. Il n'y a jamais de séparation. И никога няма разделение. On est séparé que de ce qui n'existe pas. Ние сме само отделени само от това, което не Si on съществува. existe, on est séparé que de ce qui n'existe pas. Ако ние съществуваме, то ние сме отделени само от което не съществува. Si on existe, Ако ние не si on n'existe съществуваме, pas, tout ce qui existe est séparé de nous. то всичко, което съществува, е отделено от нас. Donc on vit constamment dans ce qu'on appelle la dualité. Тоест, ние постоянно живеем в това, което се нарича Alors дуалност. qu'en la réalité, c'est le lien dans l'unité. Докато в действителност това е връзка в единство. Et à l'intérieur, c'est pareil. Вътрешно е същото. À l'intérieur, Вътрешно on vit dans une division ние живеем в разделение, qui est créée artificiellement par la personnalité, la fausse personnalité, което е изкуствено създадено от личността и лъжовната личност. et le psychisme, И психиката, qui sont là sous l'influence която се намира под влияние des trois cerveaux. на трите мозъка. Un jour, il y a eu un cerveau reptilien, Един ден е имал рептилен мозък, puis un cerveau qui est plus le cerveau des émotions, след това се е появил мозъкът на емоциите, et ensuite un cerveau des pensées. после мозъкът на мислите. Et comme ils ont commencé à exister de façon séparée, Тъй като те са започнали да съществуват отделно един от друг, ils ont créé dans l'être humain те са създали в човека un psychisme qui se perçoit психика, която възприема себе си de façon fausse, по лъжовен начин. qui sépare les émotions des pensées, des sensations. Тя разделя емоциите, мислите, усещанията, Alors qu'en réalité, il y a un lien, докато в действителност съществува връзка и няма разделение. c'est les trois cerveaux de l'être humain Тези три мозъка на човека qui conditionnent la capacité de penser et de ressentir обуславят способността му да мисли и чувства et qui faussent aussi bien les émotions que les pensées. и както мислите, така и емоциите, те са лъжовни. Quelqu'un qui pense Този, който мисли sans son cerveau, без мозъка, il pense non plus dans la dualité, dans la séparativité, той повече не мисли в дуалността, в разделението, mais dans la perception du réel. а с възприятие на реалността. Et le réel, c'est toujours le lien А реалното е винаги et връзка l'interrelation universelle. и универсално взаимодействие. Donc lorsqu'on demande à ce que ce qui est intérieur et extérieur soit à nouveau unifié, Поради това, когато ние искаме вътрешното и външното отново да бъдат c'est à обединени, partir de la perception de sa propre division. това се случва от възприемането на собствената ни разделеност. Et l'éveil, А пробуждането la réalisation de и soi, себереализацията, c'est le dépassement de toutes ces divisions. това е преодоляване на всички тези разделения. C'est la libération de toutes ces influences séparées. Това е освобождаване от всички тези влияния на разделеност. Et parfois, on peut en avoir un exemple, Понякога може да се даде такъв пример, lorsqu'on pratique vraiment de façon intensive както когато ние реално интензивно практикуваме la gratitude. благодарността. On se rend soudain compte Ние внезапно que toutes забелязваме, les qualités dont on parle, че всички качества, за които говорим, toutes les attitudes élevées dont on parle, възвишеното поведение, за което говорим, se rejoignent всичко това се dans une seule съединява pratique. само в една практика. Et c'est comme ça pour les qualités de l'esprit aussi. Също така това се отнася за качествата Si on на en духа. pratique une correctement, Ако ние едно практикуваме правилно, toutes les autres sont dans cette même non-dualité. то всички останали също ще бъдат в тази недуалност. Et le chemin est un chemin qui est le chemin de la non-dualité. И пътят, той е точно път на недуалност. Mais tout ne se rejoint pas dans la bouillabaisse ou dans la soupe. Но всичко това не се смесва в някаква рибна супа. Tout est dans l'interrelation, Всичко се намира в et donc взаимодействие lié
Et chaque être et chaque chose Поради това е свързано едно с a sa друго и всяко véritable нещо place. и всяко същество е на Et своето la истинско non-dualité, място. И c'est que chaque недуалността chose et chaque être a sa place dans l'interrelation. се състои в това, че всяко нещо и всяко същество е на своето място в взаимоотношения.